са хора, съм във Бъни и в днешното видео, хора, ще ви показвам всичките дрехи, които имам в този профил за сега. Първо започваме от костюмите, хора. Ето ги тях. King of Desert Bundle, Ribbit Fable Bundle, Ancient Glory Bundle, Bioforge Bundle, Cool Bronze Bundle, Top of Class Bundle и този, хора. Този. И този, хора. Да. Ето тази коса, тази. Дни. Това са всичките ми коси. Ето ги маските. Да, хора, маските. Красни. Гримовете. Гримовете са добре горе-долу. Дрехите, якетата горе-долу. Това яке. Анзазите. Не само дрехите ще ви покажа в това видео, а и женските, а и други неща. Това, хора, ето ги. Това са от мъжките. Женските пък костюмите. Този. Дрехите са. Гримовете. Анзазите, хора. Да, като това видео ви харесва, хора. Пишете коментар, ако ви харесват такива видеа. И хора, не забравяйте да цъкнете лайка с лайк бутона и абонирайте се за канала с камбанката. Хора, сега не покажем тук танци. Херик. Този жабката. Този. С хероик. Имам такова като да на група. Хора. Ако нямам такива. Вижте, хора, това е яко.
колите имам някакъв скин на този мотор. Този места. Да. Цяло проба не е зле. Не е от най-добрите, но и толкова зле хора. Ми харесва поне. Нали има и умръци. Това изключително ме кефи умръците. Да. Те са много-яки. Според мен. Където знам тази коса. И хора, от мен е чао. Дано видеото ви хареса. И може би, ако кача едно видео, пак ще се видим. И чао хора. Хайде, чао.